направено от джорката на Емлеш Джага. 30 санта, лист Бахо за сухо рязане. Не бързай, Стефчо. Не, намесвам го. По-бавничко, виж как си върви. Масло? Не, продължаваме. Не, аз просто констатирам без никакъв зор за какво става въпрос. Но това е много, много ползвателно орудие. При положение, че е доста твърдо дървото. Твърдо е, твърдо е. Батит звер. 30 лева, дами и господа. Чакай, че 30 лева. Чакай, че не се вижда, ти го завираш. Малко над 400 грама. Жорка, колко струват листовете, Бако? 9 лева е лист. Е, да не изпущите огъня, бе! Аз стигам. Ето, само по това не бе залитал. Да. Ай, стига толкова. Без коментар. Човече, това не мога да го таковам. Не, ти това, ако мислиш, че трябва да изгорим всичкото, трябва да снимим до вечера. Има ли дърва вече? Това има колко щеш. Айде се види още, когато ще мине през. Айде, да. То се вижда, това го яде като масло, е, бати. Чакай да помогна, айде, чакай. Айде. Да не, още вече късно. Айде, да. Айде, честито. Перфе, това нещо и това нещо са 800 грама заедно. Обаче планината си перфе.